Това е един разказ за легенди и предания, за древен и горд народ, заселил Балканите преди векове, и неговото наследство в наши дни. За формирането на нашия уникален фолклор в съжителство с разнолики етноси, за запазването на нашата идентичност и колорит, съставляващи културното наследство на народната съкровищница. Наследник на Възраждането, вплел историята в песните и танците си, ароматните поля, високите планински върхове, плодородната земя, Черноморието. Той е оцеляло през вековете съкровища, магическо съзвучие на стъпки, мелодии и багри. Българският фолклор. Ритъм, завещан от дедите ни, закодирал магията на прастари култове. Завещаният код. Не знаем кога се е зародил танцът, но със сигурност знаем, че тялото е заговорило много преди да се появят думите. Някак се е случило. Може би след дълго взиране в прилива и отлива на вълните или в танцуващите пламъчета на огъня под звездното небе. А може би е станало след съзерцаване на ухажването на дивите зверове или пък с ритъма на смяната на деня с нощта, съпроводен от песните на птиците. Може би тогава, хиляди години след сътворението на света, хората са осъзнали себе си като част от живата вселена и са затанцували в нейния ритъм. За да увеличат силата на космическото послание, те се нареждали в кръг, затваряли в него горящото огнище и се хващали за ръце. И тогава се случвала магията. Божествената енергия преминавала през тях като електрически заряд през затворена верига. Издигащите се към небесата искри и дим, танцуващите огнени езици и мигащите въглени превръщали реалността в видения, а пред човеците се отваряли вратите към познание, което ги водило към далечни земи. Виждали нови светове и непознати същества и възпявали живота. Тъй тупал ритуалният тъпън. Туп-туп, туп-туп. В ритъма на хиляди еленови копита и диви коне, един от първите музикални инструменти запявал в ръцете на шамана и заповядвал кога да се радват, кога да благодарят и кога да скърбят. Туп-туп, туп-туп. 2 стъпки напред, 1 назад. Така неусетно те затанцували в пулса на сърцето и природата, ръка за ръка, затворени в кръг, поели в дланите си енергията на живота. Няколко хиляди години по-късно. В началото беше музиката. Опияняваща, завладяваща, омагьосваща, привличаща десетки хора, носещи в сърцето си божествения ритъм на народното хоро. Музика, която се обича по особен начин, защото вади от дълбините на душата спомените на нашите деди, които носим като безценно съкровище в гените си. Спомени за един вълшебен свят на безгрижие, красота, на доброта и умиление, на истински топъл хляб
и домашно сирене, на шарените стомни и ръчно таканите черги. Това е светът на миналото в българското село. Времето там е спряло и няма никакво значение. Свят, който докосва сърцето на всеки българин. Фолклорът е магия, която само посветените могат да усетят. Не са много обаче шаманите, които изповядват религията на българското хоро и имат правото да посветят в нея и останалите. За тях танцът е изкуство, танцът е любов, танцът е всичко, защото те живеят, за да танцуват. В техните вени вместо кръв тече любовта към танца, към народната музика, към фолклора. Талантът им се проявява още в първия момент, да грабнат човека с идеите си, да го вдъхновят и мотивират. И тогава магията се случва. Краката пристъпват в древния ритъм. Туп-туп, туп-туп. 2 стъпки напред, 1 назад. Ръка за ръка, затворили миналото и настоящето в безкрайността на кръга. – 2005 година. Имало едно време едно малко китно място, където се заселили 2 шамани. Те били пазители на традициите, съхранили древните обичаи и таинства на дедите ни. Наследници на жреци, обсебени от силата, която сливала ритъма и движението и ги превръщала в божествена енергия. Те се заели с нелеката задача да заселят мястото, но само с хора, които да посветят в своите вярвания. За пръв път в южната част на България хора, носещи в сърцето си божествения ритъм, били посветени в магията на фолклора от 2 шамани, които разкрили пред очите на бъдещите хороигралци един забравен свят на несравнима красота, бит и душевност, скрити в българския фолклор. За пръв път посветените открили неописуемата наслада от изумителното съчетание на музика и движение, наречено танц. С неутолима жажда те попивали всяка нова стъпка, искали още и още, не разбирайки, че колкото повече пият от този извор, толкова повече ожедняват. Изумени от необятното разнообразие на българските хора, те недоумявали как неусетно заиграват първо едното хоро, после другото, след него още едно, заедно, ръка за ръка, потънали в ритъма и заслушани в музиката, сякаш самите те изпълнявали свещено действие, следвайки движенията на шаманите. Китното селце с неговия мегдан било едно от първите в страната, което събирало все повече хора, отворили сърцата си за красотата на българския фолклор. И скоро там се завихряло буйно веселие, събрало емоциите на десетки българи, така, както народът ни от векове почита всеки празник, с музика, песни и танци. Ръка за ръка, танцувайки в кръг, водени от ритъма на древния тъпъл. Туп-туп, туп-туп, 2 стъпки напред, 1 назад. – 2009 година. Период на промени и изпитания. Годината, в която сълцето останало без единия от шаманите. Той заминал в далечни земи, за да изучи таинствата на другите народи. Дълго скитал по широкия свят,
видял чудни страни и различни култури, изучил непознати магии, но никъде не видял по-голямо вълшебство от магията на българския фолклор. И тогава се случило неизбежното. Изворът почти пресъхна и сълцето се обезлюдило. Живата вода се изгубила в дълбините на земята, в очакване на нов разцвет. Само единият шаман и шепа от посветените останали да поддържат искрата, запалила огъня в сърцата на хороигралците. Искрица толкова малка и така необходима, пренесена през вековете и съхранила цялата сила на народа ни. Най-голямото и най-свидното ни богатство – българският фолклор. – 2013 година. Епохата на възраждането на китното селце. Мълвата за завръщането на шамана светкавично се разпространила и Мегдана се изпълнил с десетки хора, жадуващи посвещение в магията на фолклора. Шаманите не връщали никого. Те знаели, че накрая в сълцето ще останат само онези, чието мисли са чисти, а сърцата открити. Създали се 3 нови махали, чието жители затанцували българските хора. Дошли и други, които искали да разширят мирогледа си с познание за културата и танците на чуждите народи. А тези, които били най-ненаситни в желанието си да танцуват, постепенно разплитали и най-заплетените движения. Колкото по-трудно ставало, толкова повече нараствал стремежът им към усъвършенстване. Те знаели, че никъде другаде не могат да получат тези знания, които ги водели към великото таинство на българския фолклор. Сърцето се разраснало, живият извор потекал отново, а в центъра на хорото шаманът изпълнявал своето свещено действие. Стъпка по стъпка, ден след ден водил хороигралците към познание, достъпно само за посветените. Трептящият ритъм на мелодията споявал уловените ръце на танцорите. Преплетени длани, грейнали погледи, преплетени с усмивки, мелодия, преплетена с древния ритъм. Туп-туп, туп-туп, 2 стъпки напред, 1 назад. Тогава се ражда и името – Плетеница. – 2014 година. Време на възход, но и време на изпитания. Хороигралците от Плетеница постепенно разпространили своето изкуство извън пределите на селцето. От далечни земи хората дочули за майсторството на танцорите и ги поканили да премерят сили на чуждоземския Мегдан. Нямало по-добри от тях в надиграването. Космическият ритъм на българската мелодия омагьосал мало и голямо, а ситните стъпки на хороигралците запленили всички, които били там. Така сме чули. Така ще е било. През 9 планини в 10-та се разнесла славата на танцорите и те представили своето изкуство надлъж и нашир по широкия свят. Всички онемявали пред майсторското им изпълнение,
събиращо все повече почитатели на изкуството на плетеница. Така си течало живота в сърцето на хороигралците, в мир, разбирателство и веселие. С настъпването на есента обаче, черни облаци помрачили безоблачното небе над Плетеница. Появила се голяма хала, която заплашвала спокойното съществуване на китното селце. Селският мегдан бил разрушен и шаманите били принудени да търсят другаде подслон и място за разтуха. И тогава, в дните на несигурност и колебания за бъдещето, отново останали най-верните и достойни членове на Плетеница, заедно във веселие, заедно и в незгодите. – 2015 година. Време на промени, радост и веселие. Принуждавайки ги да сменят няколко пъти мястото на селцето, халата не успяла да прогони неговите жители, които вярвали на своите шамани и неотлъчно ги следвали. Уморени, бездомни, те продължавали да танцуват, заразявайки все повече хора със своя ентусиазъм. Но молитвите на шаманите били чути. Древните богове не били забравили наследниците на своите жреци и направили така, че да имат и те свое място под слънцето. Халата отстъпила пред волята на боговете и потънала в дън гора, отнасяйки със себе си мрачните буреносни облаци. И тогава сред селото на мегдана се извили кръшни български хора, а в центъра на хорото гайдарец сливал своята мелодия с ритъма на тъпана, който твори чудеса. И вълшебството отново се случило. Краката сами заиграли, ръцете се заловили една за друга и те танцували. Първо едно хоро, после друго, след него още едно. Танцували в ритъма на своите деди, затваряйки в кръга на хорото най-безценното си богатство. Завещаният код, пренесен като ехо през вековете, закодирал в гените им космическия ритъм на енергията на Вселената. Две стъпки напред, една назад. Чува се, че и до днес танцуват. Там, на мегдана, в Плетеница. отделихте от времето си, за да споделите нашия празник. А поводът, който ни е събрал тук, е юбилейния концерт на клуб по фолк аеробика Плетеница, който
стечение на обстоятелствата вместо през ноември, организираме с малко закъснение сега. Днес събираме няколко повода в един, а именно 10 години от създаването на нашия клуб и 20 години от началото на творческия път, по който вървим аз и колегата ми Ангел Петров. Към тях обаче добавихме и инициативата на журналистите от нашия регион за подпомагане на животоспасяваща операция на техния колега, журналиста Георги Христов. В края на спектакъла, на изхода на театъра, ще има поставена кутия за дарения, така че всеки от вас, който желае, може да оставя своята лепта в подкрепа на Георги Христов. Благодаря. Не мога да не спомена и първия състав, който създадохме преди 16 години. Най-свидната ни рожба – танцов ансамбъл Изворче. Част от неговите танцори тази вечер отново ще се качат на сцената, на която танцуваха за първи път. Днес ще станете свидетели на истинска фолклорна магия, сътворена с безценната помощ на хора, които остават извън светлината на прожекторите. На тези хора искам да изкажа нашите най-сърдечни благодарности, а именно фирма Йоланта в лицето на Ювелина Гочева, фирма Лили с управител Лиляна Димитрова, фирма Ивон с управител Ваня Христова, а също и на Валя Янчева. Всичките имат неоценима заслуга за изработването на костюмите. Прощавайте за вълнението ми, смятам, че е съвсем разбираемо. Също така на Ники Димитров за озвучаването на сцената, на Иван Ташев, гласа зад кадър в нашия филм, както и на целия екип на театъра. Още веднъж сърдечно им благодаря. Има на земята един вълшебен свят. Свят на хармония, красота и вдъхновение. Свят, в който се обединяват музиката и движението в танц, докосващ сетивата на всеки смъртен. Светът на танца е магически. Вероятно, по някакъв начин променя и хората, попаднали в него. Човек се пренася в друго измерение и започва да усеща ритъма на живота в пространството. В този вълшебен свят няма нужда от думи. Посланието е достъпно за всеки. Като магия, която те кара да почувстваш ритъма с цялото си тяло и да оставиш мелодията да те води. Туп-туп, туп-туп. 2 стъпки напред, 1 назад.
живота в Плетеница. Заедно на сцена и на празник, на репетиция и в ежедневието. Защото народните танци не са само и единствено заучени движения. Те са отговорност, единство, любов, разбирателство, споделяне и най-вече приятелство. Аз съм човек, който обича да благодари, да връща положителните думи и да изказва всичко красиво, което го е впечатлило по някакъв начин. Затова днес, на нашия празник, искам да ви благодаря. От мое име и от името на моя колега Ангел Петров. На всички вас, танцорите от Плетеница, за усмивките, за настроението, за желанието, за търпението, за старанието, за доверието, за обичта и приятелството. За всеки ден, в който правите вълшебството да се случва. Да слеем емоциите си, танцувайки заедно и да повярвам, че поне за час правим всеки от вас по-щастлив и по-добър. За това, че давате смисъл на нашата работа, защото, както стана ясно, шаманството ни е професия. За да мога днес на тази сцена да кажа «Струваше си». Струваше си всяко усилие, всяко препятствие, всяка травма по време на репетиция, всички безсънни нощи в писане на сценарии и всеки спор с маестрото, за това, коя музика е по-подходяща за новата хореография или кои кадри да използваме при обработката на филма. Благодаря ви! Огромно благодаря на семействата на нашите танцори за тяхното търпение, когато приоритет на майката, съпругът или съпругата, които танцуват в Плетеница, бяха интензивните репетиции през последните седмици, както и през всички останали дни, когато подготвяме поредния концерт. За вашето разбиране, търпение и съпричастност благодарим! Но това, което ни прави най-щастливи днес, на нашия 20-годишен творчески юбилей с колегата ми, е присъствието на част от най-любимите ни същества. Вече порасналите ни деца, танцорите от Изворче. Несигурни кръчета и ситни стъпчици вече пораснаха. Някои от тях са вече родители, други пръснати по света. Но всички до един свързани завинаги с невидимата нишка на българския фолклор и нашата безусловна любов към тях. Благодаря на Бог, че ги изпрати в живота ни и вярвам, че макар и малко, сме допринесли за това да станат такива прекрасни хора, каквито са днес. Защото ние ги учихме не само да танцуват, но и да бъдат достойни българи. И те наистина знаят колко ги обичам. Благодаря и на вас, нашата публика, за присъствието ви тук тази вечер, както и на останалите наши концерти, когато подкрепяхте всичките ни изяви. Без вашето присъствие целият ни труд би бил безсмислен. Благодарим ви, че сте тук. Нека да аплодираме нашата страхотна публика! Ако по време
споделяното, ако е усетил въздействието на магията и е почувствал силата на нашата емоция, тогава концертът ни е завършен. Магията на фолклора докосва всеки, но тя не може да бъде описана с думи. Вратите на Плетеница са отворени за всеки, който иска да стане част от нея. Тя се случва всеки път, щом влезеш в танцовата зала, която се превръща в селски Мегдан. Заиграеш ли, лицето ти се озарява, грейваш в усмивка, хванал ръцете на проигралците и заедно завихряте вихрушка от емоции, към които никой не остава равнодушен. Защото ние, българите, с хоро празнуваме живота. Така ни е дадено още от незапомнени времена. Така е било и така ще бъде, докато ни има. Магия, завещана от нашите деди, закодирала в гените ни древния ритъм. Туп-туп, туп-туп. И ръката заиграват, възпитки напред, един назад. Ръка за ръка, затворили миналото и настоящето в безкрайността на кръга. Там, на Мегдана, в Плетеница. Която ще бъде поставена на изхода на театъра, както и да прочетам поздравителните адреси, които пристигнаха. До Боряна Христосова, ръководител на клуб по фолк аеробика Плетеница, до Ангел Петров, ръководител на клуб по фолк аеробика Плетеница. Моля, маестро! Уважаема госпожо Христосова, уважаеми господин Петров, скъпи гости! За мен е истинско удоволствие да ви поздравя по повод провеждането на спектакъла Завещания код, посветен на 11 годишнината на клуб по фолк аеробика Плетеница. През тези години вие постигнахте наистина много успехи, спечелихте последователи и искрени почитатели. Благодарен съм и от факта, че именно днес вие, организаторите, показвате своето благородство и се включвате в благотворителната инициатива Спаси Жоро за набирането на средства за лечението на хасковския журналист Георги Христов. От сърце ви пожелавам да бъдете здрави, да постигате още множество успехи. Бъдете щастливи и усмихнати. Честит празник! С уважение, Стефан Димитров, председател на борда на директорите на Еврофайт. Поздравителен Андрес.
от ансамбъл Звездица при Народно читалище Звездица 2003. Честит юбилей! Пожелаваме много енергия, вдъхновение и резултати Антония и Веселин Иванови. И още едно от кмета на община Димитровград до участниците в концерт-спектакъл Завещание Код, община Димитровград. Уважаеми изпълнители, приветствам ви за красивия подарък, който правите за нашите съграждани с концерта-спектакъл Завещание Код. Надявам се с излъчването на филма и с атмосферата на целия концерт да докоснете душите на димитровградчани с посланието на музиката и танца. Да внесете повече красота в ежедневието и вълшебството на един свят, изтъкан от хармонията на звуците. Плетеница добавя своя почерк към фолклорното многообразие в живота на общината ни. Нека днешния ден да бъде изпълнен за всички вас с много музика, силни емоции и нестихващи аплодисменти от публиката. Иво Димов, кмет на община Димитровград. Скъпи приятели, първо може да седнете, защото съм подготвил около 13 листа реч, малко я позагубих. Имам проблем, около 17 минути ми е речта, само че като видя толкова много хора започнат речта ми стават 34 минути. Така че седнете по-добре. Това беше леко така в весел тон. Преди да ви кажа сериозните неща, от името на този прекрасен колектив искам първо да благодаря на всички вас, защото ние танцуваме за вас и заради вас. Естествено, ние не сме написали поздравителен адрес към нашите ръководители, предпочетихме да им благодарим тук на живо от микрофона. Благодарим ви от сърце за това, че ни учите, за това, че ни търпите. И ние си пожелаваме, между другото, да се срещнем тук на юбилей 15 години, 20 години и така нататък. Ние днес не свършваме, ние само започваме. Това ни беше като една репетиция. Очаквайте други подобни концерти. Обичаме ви, ще ви очакваме вас тук. А сега подаръци от нас за нашите ръководители. Благодарим ви от сърце. Сега съм аз. Сега ще ви кажа. Госпожа Христозова и господин Петров, госпожата и господина, от името на гъбите, бившите танцори от ансамбъл Източи, като първо искам да кажа, че такова нещо като бивша гъба няма. Веднъж гъба, за цял живот гъба. Искаме да ви благодарим за това, че от нас направихте такива хора, каквито сме днес, и в името на тази благодарност да ви благодарим на два подаръка. Моля, внесете стоката. Първият подарък е един прекрасен букет за една прекрасна жена, която аз много обичам и уважавам. Госпожа, заповядайте. А вторият подарък е общ от всички нас за вас двамата, който с една дума описва това, което сме ние. А думата е единство. Кой ми случва?